Така че ще започвам, пък който се появи, ще бъде добавен в последствие. Така, така. Първо искам да благодаря на всички, че тази вечер сте отделили време за моя малък вебинар. Всъщност малък ще е към час, час и нещо, може би. И темата ще е за тревожните мисли. Какви са причините за поява, как можем да ги разпознаваме и да се справяме с тях. Първо ще кажа малко за мен. Казвам се Иван Чонков. Психолог съм по образование. Завършил съм бакалавър и магистратура в Пловдивския университет Паисий Хилендарски. Магистратурата ми е приложна психология и съм специализирал в когнитивно-поведенческата терапия. Имам и специализиране за работа с хора с хазартна зависимост. Работил съм в Център за обществена подкрепа в община Черпан, където работех предимно с деца. Това ми помогна да видя как семейството оказва влияние върху развитието на детето и върху виждането му за света. От 2011 до сега съм психолог в Превентивно-информационен център по зависимости, а това ме сблъсква а, в работата с зависимостите, с хора, които са на някакъв етап от зависимост. Имаме и частен кабинет. И да речем, стига толкова за мен, да минаваме направо към темата. В този вебинар ще разгледаме какво е тревожност, какви са причините за появата на силната тревожност и тревожните разстройства, как действат тревожните мисли, какво представляват мисловните изкривявания, кои са начините, чрез които поддържаме тревожността си и как да помогнем, как да си помогнем, как да разпознаваме тревожните мисли. Също така в самия край, само секунда, ще има време и за въпроси и отговори, ако имате нещо конкретно, което искате да питате. Какво представлява тревожността най-общо? Тревожността, това може да кажем, че е човешката аларма. Самата тревожност се появява в момент, когато се чувстваме заплашени. Подготвя тялото ни за реакция. Бий се или бягай, замръзни. И когато подготвя тялото ни, тя увеличава сърдечната дейност, повишава нивата на адреналин. Обикновено тревожността е насочена към нещо неопределено в близкото бъдеще, за разлика от страха, който е към нещо много конкретно. Имаме страх от паяци, от змии, от клоуни, докато тревожността е много по-неопределена. Абе, нещо лошо може да се случи. Много трябва да подчертая, че тя се появява в момента, в който ние се чувстваме заплашени, което значи, че според нашата преценка напълно секунда има още хора, които искат да се присъединят. Така, че това е нашата интерпретация, доколко реално се чувстваме заплашени. Това е друг въпрос. Ще ви дам един пример. Това е с паническите атаки, когато човешката аларма, тревожността е крайно настроена и в някаква ситуация, където в повечето случаи не би имало никакъв проблем, който би трябвало да е спокойна ситуация, изведнъж тази аларма се активира. И какво прави? Тя увеличава нивата на адреналин, увеличава сърдечната дейност и изведнъж човек почва да се задушава, да му става лошо,
да има усещането, че ще изгуби контрол, че ще полудее, че ще припадне, че ще умре. И всичко това продължава 10-15 минути. Всъщност, при паническите атаки става точно така, че се активира паника, много силна тревожност. Тялото се подготвя за реакция бий се или бягай. И това е в основата на всяка паническа атака. И повечето хора не знаят за какво се появява, за какво става така, но си има ред причини. Но сега ще говорим по-скоро за по-общата тревожност и мислите, които се свързват с емоциите. Така, първо ще започна от често срещаните причини за повишена тревожност, както и рисковете за развитие на тревожни разстройства. Мисля да наблегна малко повече върху семейната среда. Също така да обърна внимание на генетичната наследственост, храненето, продължителния стрес и употребата на психоактивните вещества. Всъщност, ролята на семейството за мен е много основополагаща за развитието на тревожните разстройства. Ще започна всъщност днес ще ви покажа три най-често срещани типа родителство, което води до развитие на повишена тревожност. Първо ще започна с твърде предпазливите към света родители. Обикновено това са много тревожни родители и много често се случва в семейството им. Дълго време да са се опитвали да имат деца и вече когато имат детенце, те почват да го пазят като най-ценното нещо, а то наистина за един родител децата са най-ценното нещо. И започват да го предпазват от всички опасности на света. Това дете, докато израства, постоянно чува: не дей си игра в кълта, внимавай, ще се удариш, а, не си говори с тези деца, ще ти направят нещо лошо. И постоянно получава тези съобщения от родителите си, тези послания, че светът е опасен и че то е слабо. Започва да се създава едно впечатление в него, че е много чупливо, че ако му се случи нещо такова, то няма да може да се справи. Като възрастен, като възрастен обикновенно тези вече пораснали хора стават много по-чувствителни за това към болести, много по-предпазливи, много ограничават изследването на света, не поемат рискове, защото очакват, че нещо лошо ще им се случи, че ще се разболеят. И са наистина много загрижени за своята безопасност. Обикновено мислите, които имат, са сорта на света е опасен и нещо лошо може да ми се случи. Следващия следващ тип са критичните родители. В принцип е хубаво родителите да имат някакви изисквания към децата си. Но когато имаме силна критика, това влошава много развитието. От моя опит мога да кажа със сигурност, че прекалената критичност и перфекционизъм от страна на родителите е почти сигурен фактор за развитие на някакво тревожно разстройство в бъдеще. Децата, които израстват с критични родители, винаги се съмняват за себе си дали са достатъчно добри.
тъй като от тях се изисква много да бъдат перфектни ученици, ако членуват в някакъв клуб, имат извънкласни занимания, да са най-добрите в тях, винаги да се справят, винаги да са най-най-най-най-най. И когато не успеят, когато изкарат петица или не дай си Боже четворка, родителите им почват да ги критикуват. Ти за нищо не ставаш или пък да ги сравняват. Виж сина на съседа, как той се справя с всичко. И някак си това, което почва да правят обикновено децата в такива семейства, е да подкупват родителите си чрез добри оценки, чрез това да са прилежни ученици. Да, обаче какво става като пораснат? В тях се създава тази нужда да удовлетворяват желанията на другите хора за своя собствена сметка, като обикновено се натоварват много и това за тях става начин да се чувстват приети. Защото освен това, че виждат, че вярват по-скоро, че може да са некадърни, че може да са безполезни, те изпитват и страхът, че могат да бъдат отхвърлени от другите, както на времето родителите им са го направили. Това отношение на родителите към тези деца се интернализира. Разбирайте, начина по който родителите се държат с децата си, децата го научават и почват сами да се държат така със себе си. Стават перфекционисти и започват да искат и започват да търсят и да изискват от другите хора също много повече. И хич не завиждам на хората, които имат шефове, перфекционисти, които страшно много изискват, защото просто като малки от тях страшно много са изисквали. Друга особеност е, че избягват социални ситуации, в които има риск да се, дори минимален риск да се злепоставят. Обикновено, както казах, мислите вървят в това не съм достатъчно добър или пък това ще трябва да е перфектен. И стигаме до родителите, създаващи несигурна семейна среда. Това може да са отсъстващите родители, това може да са... Като казвам отсъстващи, между другото, не говоря само физически отсъстващи. Има родители, които уж са там, но са емоционално далеч от детето. А при децата е необходимо да имат сигурна и, как да кажа, среда, която да е предвидима. Трябва да знаят кое е след какво следва, трябва да знаят, че когато нещо е забранено, то винаги си остава забранено, а не единия ден това, което правиш, ти е позволено, но другия ден това е забранено. Така както казах, несигурната семейна среда може да е от отсъстващи емоционално, пък и физически родители, от родители, които злоупотребяват с вещества като алкохол и наркотици. Тук, което съм изкарал, са особени характерови черти на деца, които са израснали с зависими родители, специфично. Обикновено тези деца имат натрапчиво желание за контрол, избягване на чувствата. В тези семейства съществува обикновено правилото не чувствай, не изразявай, защото чувствата и изразяването на мнение, на някакви външни емоции, може да доведе до много тежки последици. Трудно се доверяват на другите, склонни са да приемат свръх отговорност, тъй като обикновено тези деца се превръщат в родители на родителите си.
Мислене от типа всичко или нищо, това означава, че нещо или ще стане, или няма да стане. Имат прекомерно желание отново да удовлетворят чуждите нужди за сметка на собствените си потребности, както в предния случай. Това, което те вярват е, че трябва да могат да се справят сами. И обикновено хората, които са израснали в такава среда, много, много трудно търсят помощ от други външни хора. Стигаме и до останалите причини за развитие на тревожни разстройства. Това, това може да са генетичната наследственост. Тук, по нашите географски ширини, не веднъж съм чувал, ами то това е ген. Един вид, бам, това ти е присъдата, това ти е гена, няма как да се промениш, което реално не е така. Според средата, в която живее човек, гените могат да се включват и да се изключват. Като не говорим толкова за генетична наследственост, колкото се унаследява личностния тип. Примерно има хора, чието личности а, са много по-динамични, импулсивни, веднага скачат към някакво действие да правят, докато други са по-бавни, по-лежерни. Та по-скоро се унаследява личността, отколкото гените. Положителният ефект има от психотерапията. Както казах, гените могат да се включват и да се изключват. И един човек, който да е предразположен към по-голяма тревожност, ако знае как може да я управлява, да работи с нея и живее в спокойна, сигурна среда, но той ще има и по-спокойни деца, всъщност. Друг много важен фактор е продължителният стрес. Стресът може да е краткосрочен, дългосрочен и средносрочен. Стресът е много хубаво нещо. Това е, как да кажа, едно от нещата, което ни е помогнало да оцелеем като вид. Но е много хубав в среден и кратък вариант. Една особеност на стреса е, че се натрупва. А колкото по-дълго сме стресирани, толкова повече се натрупва. Продължителният стрес води до здравословни проблеми, тъй като чисто на физическо ниво се получават възпаления на тъкани при продължителен натрупващ се стрес. И тези възпалени тъкани водят до различни здравословни проблеми. Също така и дори на психологическо ниво продължителният стрес спомага за това по-трудно да се контролираме, да ставаме по-избухливи и като цяло да имаме доста по-труден живот. Бих казал, че може би една от първите жертви на дългосрочния стрес, това е съня. Без здравословен сън, цялостно здравето се влошава много. И всъщност, за да излезнем от такава стресова ситуация, е добре наистина, буквално човек да излезне, ако има възможност по някакъв начин. Добре, преминаваме нататък. Стигаме до употребата на психоактивни вещества. Това, разберете, са алкохол, наркотици. Продължителната употреба влияе върху контрола на поведението, върху точно тези физиологични части от мозъка, които зависи контрола на поведението. Много често и от моя опит, когато са идвали хора, първоначално е било пробвали са от любопитство, но след това са открили, че всъщност наркотиците и алкохола са страхотен начин за справяне с проблемите.
като вече с времето се случва така, че се пристрастяват. Това се превръща в един много подмолен навик. Първоначално човек не осъзнава, че е зависим и си казва, аз много лесно мога да го спра. Аз като специалист съм го чувал стотици пъти от свои клиенти, като някои вещества засилват специфично тревожността, марихуаната и веществото тетрахидроканабинол засилва много тревожността. И съм имал случаи дори, когато хора са казвали, че са имали паник атаки след пушене на трева. Другото нещо, което също влияе върху тревожността, това е храненето. Обикновено храните с високо съдържание на захар, кофеин, мазнини и сол, даже бих казал, възбуждат нервната система. И един човек, който по принцип е по-тревожен, наистина този тип хранене засилва още повече тревожността му. Аз самия давам, предлагам на потребителите, които идват при мен, им предлагам добре, дори да не спреш сладкото, поне се опитай да го намалиш и виж какви ефекти ще има върху теб. Обикновено до седмица-две хората забелязват, че са поне една идея по-спокойни. Така, преминаваме. Ето, защо спих тук 5 часа и половина, 2 часа? А, Извинете, пуснали сте си микрофона. Така. И стигаме до това как реално работи тревожността. Само секунда. Технически проблем. Само секунда. Да се върна. Сега да е. Само секундичка. Странно. Така, само за секунда ще споделя нещо друго да видя как работи споделянето. Това до сега не го е правило. Добре, само секунда, можете ли да ми кажете в чата дали успявате да видите презентацията? Ако може някой да напише. Страхотно. И сега пак да се опитам да се върна там. Така. Всъщност, докато се опитвам пак да върна презентацията, да ви кажа какво представлява това. Това е една схема на тревожността. Като ще започна от горната и част. Много интересно защо се получава така. Добре, ето стана. Така. А, ще започна с горната част, където имаме вярвания, очаквания и правила. Както казах и по-рано, вярванията се създават в детството, в ранните години. Между 5, 6, 7, 8 годишна възраст са най-ранните ни, най-основни вярвания. За човек те се превръщат като истина, като нещо, което е неоспоримо. И тук представете си, както видяхме, критичната среда е едно дете, което постепенно е създало вярването, изградило вярването. Аз не ставам за нищо, аз съм неудачник, аз съм безполезен.
започва да има след това очаквания. И момчето, да речем, момче, защото ето нашия герой мъж, и да речем, че това момче вече е изградило покрай родителите си и средата си това вярване, че е безполезен човек. Когато се сблъсква с ситуация, като да речем, като ученик, изпити по математика, химия, история, да речем, които преди не се е справил добре, при него изведнъж се появяват очакванията, че той и за в бъдеще няма да се справя. И така очакванията му ще се превърнат нещо от сорта на аз съм много зле по химия, няма да се справя по математика, историята изобщо не очаквам да я разбера. Винаги ще имам проблеми с тези предмети и никога няма да успея да се справям с тях. Всъщност тези очаквания ще са нещо подобно и когато порасне. Когато започнем да работи, и когато се сблъсква с на някакъв етап от работата си, с нещо, което влиза в очакванията му, че няма да се справи, винаги ще си казва: "О, аз с това не мога да се справя. С това аз със сигурност ще се проваля." Винаги ще има това очакване, че ще се провали, че няма да успее. И така, покрай очакванията, почват да се появяват и правилата. Когато нашия герой вярва, че е неудачник и очаква, че ще се провали, какви правила идват? Ами, аз няма да мога да се справя сам. Трябва някой да ми помогне задължително. И тогава идва Георги на съседния чин, който е много добър по история, или колегата на работа, който може да свърши задачата вместо него. И защо ви казвам всичко това? Защото всички тези вярвания, очаквания и правила, най-вече вярванията, от, се отразяват на начина, по който виждаме света, на ситуациите, в които попадаме ежедневно. Сами по себе си повечето ситуации не са нито добри, нито лоши. За определени ситуации може да кажем определено, че са разстройващи, като катастрофите, като инцидентите, като случаите, в които наш близък страда. Това наистина са негативни ситуации, но в повечето случаи са неутрални. И ние ги виждаме през нашите очила, така да се каже. Може да са розови, може да са черни очила. И така ситуацията се случва. И тогава се появява спусъка, нещото, което активира тези мисли, емоции и телесни усещания. Спусъкът, най-просто си го представете, блокчета, домино. Това е първото блокче, което тръгва да събари и останалите. Спусъкът се влияе точно от тези вярвания, очаквания и правила. Той може да е под формата на спомен. Примерно, нашия герой получава от шефа си в следната задача да изпълни проект за работа, но в рамките на един месец. И в този случай спусъкът би бил спомен, който нашия герой има, в който преди месец или пък преди 2-3 месеца, преди година не е успял да се справи с дадена задача. И тогава този спомен ще активира негативни емоции, мисли, както и усещания в тялото. Може да е интерпретация, какво имам предвид под това, но шефът просто му казва: необходимо е да свършиш този проект в рамките на месец. Обаче думите на шефа се интерпретират като скоро като враждебни. И вече човек почва да си мисли: да, обаче той го прави, за да ми е гадно, не ме харесва, на мен винаги дава най-гадните неща. И другия начин, майче се изгуби за секунда презентацията, само секунда. Да, всичко окей.
А, да, стигнах до мисълта. Може да е мисъл, също се посъкал. Като мисълта няма да успея да се справя, след като се чува заданието. Аз съм провал. И независимо какъв да е спусъка, той активира емоциите, задейства тревогата. Тук в примера е тревогата, отчаянието, тъгата. Задейства и допълнителни мисли. И също така не е задължително да се мисли. Понякога може и да са някакви кратки представи. Човек си представя как се проваля, как от работа шефа му се кара, как колегите му се присмиват, как го уволняват. Обикновено спусъкът, да рече под форма на спомен или мисъл, е много бърз. Дори не усещаме кога се появява. И по-скоро се усещат самите емоции. Тревогата, тъгата, отчаянието. И много често съм забелязал, че хората дори не усещат мислите си. Това, че си мислят, че не стават, това, че си казват, ама те сега ще ме отхвърлят, те сега ще си помислят, че не ставам за нищо. И така, спусъкът активира емоциите и мислите. Тук мозъка ни, емоционалната и мислещата част си работят ръка за ръка, не по най-добрия начин, естествено, защото появяват се тези мисли на тревога и отчаяние. Покрай тях, искам да кажа тези емоции на тревога и отчаяние, покрай тях се появяват и мислите, които са негативни, които може да са свързани с това, че работата е гадна, аз не се справям, шефа е също голям гад и това да се повтаря в главата, които пък тия мисли още повече увеличават тревогата, отчаянието и вината, които правят мислите още по-неприятни. И когато човек усеща такива силни емоции, той почва да ги усеща в тялото си, като тежест в гърдите, като тежест в гърдите, главоболие, раздразнен стомах. При различните хора тревожността се усеща на различно място. Някои казват, че по-скоро я усещат в корема, други по-скоро в гърдите. Трети са ми казвали, че я усещат по-скоро в гърлото. Все едно човек се опитва да каже нещо, обаче е много трудно да го изрече. И така в тази ситуация, в случая нашия герой, представете си, че е затрупан от първо негативни емоции. Тревога, отчаяние, вина, тъга. В главата му се въртят мисли какъв е некадърник и как за нищо не става. В тялото си усеща тежест в гърдите, има силно главоболие и просто му се ходи до туалетна, нали, извинете ме за израз, не чувство, че ще се населе. И какво да прави в тази ситуация? Ами, това, което повечето хора със силна тревожност правят, това е да избяга от ситуацията или да отложи. Тук като пример съм дал прекарване в повече време в социалните мрежи, за да се успокои. Но реално много често това, което прави човек е да отложи или да избяга ситуацията, което пък води до две много големи последствия. Първото е, че отлагането и избягването те ме успокояват. Това не е никак лошо. И човек си го мисли, това е една много добра стратегия, краткосрочна, но в дългосрочен план става по-лошо. И второто нещо, до което води е, че когато човек избяга или отложи това, което му носи такава силна тревожност, той подкрепя това вярване, че не става за нищо. Това много дълбоко вярване. И така това вярване си става много по-силно и този човек още повече вярва за това, че не става за нищо, защото ето видиш ли, и този път отложих и този път избягах от ситуацията. Всъщност в
В случаите, когато аз работя с хора, се съсредоточавам не скачам веднага върху вярванията, очакванията и правилата, а започвам малко по-повърхностно с мислите. Защото обикновено тези мислите и емоциите всъщност са първите ми цели. Защото много често, да, в тези мисли обикновено има частица истина, но тя е изкривена до неузнаваемост. Не знам колко от вас са ходили на тези изкривени огледала, които човек се вижда и на едното огледало е много тънък, а пък на другото е много широк. По подобен начин истината бива изкривена от тези мисли. И работи се върху мислите и върху реакцията на емоциите, защото понякога наистина тревожността е много силна, тъгата, отчаянието. Това са много силни емоции. И това в общи линии е начинът, по който работи тревожността. Най-общо обяснено по принцип за специфичните тревожни разстройства функционират по малко по-различни начини, като паника, атаките, генерализираната тревожност е малко по-различна, но за тях може би ще е за следващ път. Добре, преди да продължим нататък, имате ли някакви въпроси? Добре, приемам това като не. Така, само секундичка. Да се върна към презентацията. Така, добре, продължаваме напред. И сега е едно малко кратко упражнение, с което да поразтоварим малко. Обещавам, че няма да води това упражнение до повишена тревожност, но поне се надявам да е. Както виждате на тази снимка имаме една бяла мечка, която ни маха, която явно е доста приятелски настроена. Ще ви дам 20 секунди да я огледате добре. Как изглежда, каква е козината и къде е хубаво я огледайте. Вижте ушичките, сумата и така. Сега ще ви помоля да затворите очи и за 30 секунди да не мислите за бяла мечка. Аз ще ви кажа старт и стоп. Като кажа старт, затваряте очи и спирате да мислите за бяла мечка. Старт. Сега затворете очи и не мислете за бяла мечка. Направете всичко възможно, за да не мислите за бяла мечка. Особено не мислете за бялата мечка на картинката. И стоп. Добре, можете ли да ми кажете дали ви беше лесно да не мислите за бяла мечка? В чата може да напишете с да, с не. Мгм, да. Мгм, мгм. И това да, ако не говорихте за нея, абсолютно.
Почти. Много лесно. Добре. Добре. Всъщност, само да се върна към... Не, защото споменахте многократно определено, определено. А, само секунда да видя защо излиза така. Не би трябвало да излиза така. Така. М, Не знам дали виждате екрана ми. Да, ето, става. Така. Всъщност, както забелязахте и вие, когато говорих за бяла мечка, беше много трудно да не мислите за нея. По подобен начин работят и негативните мисли. Всъщност, мозъка ни възприема негативната мисъл с, как да кажа, едно наличие на опасност. Затова негативните мисли имат приоритет пред всички останали мисли. Много е лесно да бъдат активирани по същия начин. А, Точно тази основа, точно това, че те подсказват някаква опасност, ги активира лесно. И по принцип, от пак моя личен опит, забелязал съм, че за повечето хора е по-лесно да мислят негативно, отколкото да мислят позитивно. Много рядко съм срещал хора, за които е много по-лесно да мислят позитивно. Обикновено в негативните ни мисли винаги те са насочени за нещо важно за нас самите. Това какво може да са казали за мен, това аз дали успях да се справя добре, това какво е станало с близките ми, винаги е нещо негативно, което е много важно за нас. Отново, както казах, създава това очакване, че нещо лошо може да се случи. Нещо, което също съм забелязал, че прави тревожните мисли много силни, това е вяра в полезността на това да се тревожим. Какво означава това? Още като студент забелязах, че при някои колеги, от това, като съм говорил с тях, е, че когато са вярвали, че когато много се тревожат, има по-голям шанс да си вземат изпитите. Когато съм работил с потребители, съм забелязал, че някои потребители вярват, че ако се тревожат за децата си, много силно това какво може да им се случи, е много по-малко вероятно да се случи нещо лошо на децата. И това са два примера, които най-често съм виждал. За това, за вярата в полезността на силната тревожност. Повтарящи се негативни мисли, те са точно като бялата мечка. Както забелязахте и вие, колкото повече повтарях да не мислите за бяла мечка, толкова по-трудно ви беше да не мислите за бяла мечка. По подобен начин са и повтарящите се негативни мисли. Обикновено, когато се появи този вихър от мисли, а той е като дали ще е под формата на вътрешен монолог, да си казвам постоянно, ама това е нещо лошо, нещо много гадно, което може да се случи, или пък може да е под някаква друга форма, да се сетим за някой, да си мислим, абе, този човек добре ли е, какво му се случва, нали, много важен за наш човек. М, Тези мисли са точно по този начин, каращи се и е много трудно да се контролират. Всъщност, като говорим за контрол,
интересното е, че колкото повече се опитваме да ги контролираме, толкова по-силни стават те. И това е доказано. Както с бялата мечка, това е все едно не мисли така, или пък рационализираме, че това е всъщност много глупава мисъл и не трябва да я мислим. Да, обаче, колкото повече си казвам, не мисли така, не трябва да мислиш така, а, айде сега мисли за нещо позитивно, което да, при някои хора помага, но много често е много трудно. Някак си със все по-голяма сила, особено ако ползваме стратегията не мисли така, не трябва да мисля така. Някак си това ги кара да са още по-силни, да се връщат още по-силно. По-нататък ще говоря и за по-ефективните стратегии за справяне. Така. Стигаме и до мисловните изкривявания. Какво са мисловните изкривявания? Най-общо това са заучени начини, по които мислим. Това е, как да кажа, ако мозъкът можем да го разделим на емоционална и мислеща част, мислещата част създава една пътечка, по която да минава емоционалната част. И по принцип те са открити, така да се каже, от доктор Дейвид Бърнс, който е американски психолог през 70-те или 80-те години. Води ги като 10 вида мисловни изкривявания. Аз тук няма да разгледам всички, но ще получите пълния списък от мисловни изкривявания. Ще някой пита нещо. Все още виждате бяла мечка, така ли? А, само секунда. Добре, благодаря, че ми казахте. Ето това са опасностите на живото предаване. Така. Сега виждате ли промяна? Да. Добре. Добре, сега ще вървя по този начин през презентацията, за всеки случай. Да, мисловните изкривявания. Както казах, това са заучени начини на мислене, които не са реалистични, които изкривяват начина ни на мислене. Ще започна с черно-бялото мислене. Това е възприемане на ситуациите като само хубави или само лоши. Изобщо липсва нюанс. Нещата може в някои отношения да са хубави, да, обаче в други отношения същевременно пък да са малко по-лоши. Нали, това е нормалното, но за човек, който мисли черно-бяло, не. Или е хубаво, или е лошо. Няма среда. И за много хора, които са перфекционисти, имат точно такова черно-бяло мислене. Нещата трябва да са перфектни. Ако не е хубаво, то значи е пълен буклук и трябва да се почне от начало. Следващото срещано изкривяване е омаловажаване на фактите. Това е отхвърлянето на позитивните преживявания, защото не са броят. А, Интересното е, че има и позитивна гледна точка, където се отхвърлят всички негативни преживявания, които не се броят. Това също не е много добре, защото това е нереалистично отхвърляне, защото негативните ситуации също ни учат на важни уроци. Когато се прилага, искам да кажа това, омаловажаване на фактите, се поддържа или отрицателна гледна точка
за нас или пък прекалено положителна. Оголемяване и смаляване, познато още като катастрофизиране. Тук говорим за преувеличаване на силата на опасността и също така смаляваме уменията си за справяне с нея. Вярвам, правим от мухата слон и съответно от слона муха. И тук говорим за катастрофизиране. Тук също има позитивна обратна версия, където омаловажаваме това колко е опасна ситуацията и увеличаваме а, силата си за справяне с нея. Добър пример за това всъщност са зависимостите, когато човек си казва, ами, то аз всяко време мога да се откажа и винаги мога да се справя. Тук какво? Веднъж ще пина една чаша, нищо няма да ми стане от човека алкохолик, а при тях е обикновено без едно мога, с едно не мога. И това е този тип изкривено мислене. Така, следващият, само секунда, следващия мисловен капан са прибързаните заключения. Това е на базата на много ограничени данни, на много ограничени неща, които знаем, веднага да си даваме заключение. И той има два подтипа, четене на мисли. А, Вярваме, че другите говорят негативно за нас, без да имаме доказателства или пък не ни харесват, очакваме да направят нещо без да имаме конкретни доказателства. И гадаенето, това е предсказването, че да речем нещо ще се развие зле, без да имаме обаче основателна причина. И в двата случая говорим за взимане за мисли, за дори понякога решения на базата на на много ограничена информация. И следват така любимите ми трябва твърдения. Помислете в живота си за колко неща използвате трябва. Всъщност, изявленията в стил трябва налагат много твърди очаквания и изискване към себе си, както към себе си, така и към другите хора, към света. Аз трябва да съм перфектен, аз трябва винаги да помагам на хората, аз трябва винаги да съм добър. А за другите също може да лъжи. Другите хора винаги трябва да се държат по определен начин или пък тези неща не трябва да стават така. Да, обаче действителността е такава, че не винаги ние може да сме, така да се каже, добри. Другите хора действат така, както сметнат за добре, а пък света не живее, а пък света не съществува по нашите правила. Това може да води до чувство на вина и разочарование, прекаленото ползване на тези правила трябва. Добре, едно малко упражнение. Представя нов проект пред колегите си. Отзивите от презентацията му са смесени. Колегите му харесват по-голяма част от представянето, но повечето намират няколко малки грешки. В ума му се появява следната мисъл. Как можах да направя такава грешка? Цялото ми представяне е провал. И тук може да поспорим, че има малко от всички когнитивни изкривявания, но според вас, кое е най-доминиращо? С кое според вас най-вероятно има М? От едно, 2 и 3. Като първото е черно-бяло мислене, второто е прибързани заключения и 3 трябва твърдения. Ето, опитайте се, честно казвам, тук мога да кажа, че няма грешен отговор, тъй като и трите присъстват до някаква степен. Черно, прибързано. Мгм, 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 мгм.
Ето, виждам доста черно-бяло в чата. Виждам и прибързано заключение плюс черно-бяло. Черно-бяло мислене трябва. Мгм, мгм, мгм. Добре. Тук прибързано заключение. Добре. Но всъщност тук по принцип основното е черно-бяло мислене, но тези от вас, които казаха прибързано заключение, трябва също са прави. Защото реално М прави микс от трите, да. Защото М прави реално прибързано заключение без напълно да е разбрал защо колегите му мислят така. Но основното е черно-бялото мислене. Как можах да направя такава грешка? Цялото ми представяне е провал. Значи, нормално е човек да има грешки, но той вярва, че цялото му представяне е провал на базата на няколко малки грешки, които е имал. Тук има и трябва твърдение. На пръв поглед не се вижда, но как можах да направя такава грешка? Това са вече скритите трябва твърдения. Какво означава това? Това, че има как можах да направя такава грешка, означава, че аз не трябва да правя изобщо грешки. И това е скритото трябва твърдение. Как можах да направя такава грешка? А, отново сбърках, което пак би означавало не трябва да бъркаш. И имаме тук и скрито трябва твърдение. Така че има от всичко, наистина. Добре. И продължаваме. Интересно. Нататък към това как поддържаме тревожността си. Основното нещо е избягването на ситуациите, които предизвикват тревожност. Това е, както казах и по-рано, основното нещо, което поддържа тревожността. И най-добрият начин човек да се справи с тревожността си е просто да прави това, което го кара да се чувства тревожен. Но си има и метод на това нещо. Хубаво е да работи с мислите си, да види какви са вярванията, какво си мисли, какво очаква да се случи в ситуацията, от която се тревожи, какви са поведенията му, какво е действието му по време на тази ситуация. И това, което съм научил като техника, която съм пробвал много пъти, която за мен страхотно работи, това е нещо като стълбичка, но за която ще ви покажа след малко. Стълбата на тревожността. Следват и предпазните поведения. Отлагането до последния момент, свръхподготовката, перфекционизма и свръхразчитане на определен човек. Интересното при свръхразчитането на определен човек, нещо, което се сещаме, че създава много интересна динамика в една такава двойка между човек, който е много зависим и човек, от който зависи този човек. Това, което съм забелязал в някои случаи е, че човека, който разчита много на другия, когато не получи тази подкрепа, която иска, може да стане агресивен точно към човека, към който разчита. И това е, как да кажа, една много интересна ситуация. Всъщност, свръхподготовката и перфекционизмът също са начин, по който човек може да избяга от тревожността си, защото и при свръхподготовката, и при перфекционизма намаляваме това усещане, че нещо лошо може да се случи. Това очакване, това е начин за справяне с това очакване.
Проблемът е, че когато не е реалистичен, подобно на избягването, ние подхранваме тази вяра и тези очаквания, че наистина нещо лошо може да се случи. Друг начин, който също така се предпазваме обикновенно, това е търсенето на сигурност. Виждал съм хора, които казват, за мен трябва да е сигурно и до един много патологичен начин търсят сигурност. Трябва да са сигурни, трябва да знаят, че ще получат сигурност. А реално света не е чак толкова сигурно място. И всъщност, чрез тези поведения, те не ни изкарват от тревожността. Те общо поддържат тези вярвания, тези очаквания. И както казах, най-добрият начин е като вместо да бягаме от чудовището, да се обърнем и да тръгнем към него. И как става това? Има различни начини за справяне. Забелязването на тревожността. Обикновено хората не усещат кога са изпаднали в състояние на силна тревожност, а човек, когато си е в тревожност, както казват някои хора, това се носи в своя филм и изобщо не усеща какво става около него. Първо, което уча всичките си потребители е да забелязват ситуациите, в които са тревожни, дали ще ги отбелязват по някакъв начин или а, в дневник, или ще си казват, опа, сега съм майче тревожен. Задължително, първото нещо е да ги забелязват. Едно от нещата, които много помага при силна тревожност е дишането. Обикновено човек, когато е тревожен, има плитко и бързо дишане, нещо от сорта на не стига достатъчно кислород и това от своя страна ни кара дори да се чувстваме по-тревожни. Това, което и вие може да пробвате, когато се чувствате много притеснени, е следното дишане. Бързо поемане на въздух и бавно издишване през устата с леко свети устни. Сега ще ви покажа. И нещо, това представлява този тип дишане. По принцип са необходими до 20-30 секунди, като го направите в продължение на минута, 2-3. Това успокоява сърцебиенето и се чувстваме и по-спокойни. Много препоръчвам този начин на дишане, за да се справите с усещанията в тялото. Другия начин е пускане на контрола и самонаблюдение. Както казах и по-рано, при повтарящи се негативни мисли, колкото повече се опитваме да контролираме, толкова повече не се получават нещата. И какво е това да пуснем контрола? Най-просто и между другото, може би защото е толкова просто, затова на повечето хора им е трудно да го разберат. Най-просто е да приемем, че да, в момента сме тревожни, в момента изпитваме такива мисли, но реално това са мисли. Ако умът ни е една река, то тези листа са, то тези мисли са като листа, които падат в реката и тя ги отнася нататък. Просто се случват. И другото нещо, което казвам и насочвам клиентите си е самонаблюдението. Най-просто първо започват от наблюдение на тялото. Къде в тялото си се чувстват напрегнати. И просто го наблюдават. Без да мислят, без каквото и да е друго нещо. Просто наблюдават, както учения ще наблюдава лъвовете в саваната, да речем. По този начин човек изпуска пара. Това е като да дръпнете клапата на тенджерата под налягане.
И само чрез наблюдение и чрез приемане на това моментно състояние, на това, че човек е тревожен, че в момента да има такива мисли, но това е просто за момента. Идеята е просто да ги оставите да се навилнеят и да се изчезнат от само себе си. Това е още един начин за справяне. Така, следващото нещо е използване на техники за негативни мисли, но първо ще ви кажа за физическите упражнения. Физическите упражнения помагат много в това, в справянето с тревожността, в намаляването й. И не говоря за тренировки, не говоря задължително за фитнес, а примерно човек да може да си отделя някакво време за разходка, за това да се види с приятели, да има повече физическа активност. И освен физическата активност, е хубаво промяна в начина на хранене. Както казах, добре е да се намалят въглехид... въглехидратите, захарта и кофеина, както и никотина. Не говоря само за цигарите, а и за всички никотиново съдържащи продукти. Да, в началото човек ще се чувства физически много гадно, но с времето се чувства по-добре. И относно използването на техники за замяна на негативните мисли, сега ще ви покажа, само секунда, сега ще ви покажа един инструмент, който е до известна степен моя разработка. Да. Това е един въпросник, който се състои от няколко части. Както казах по-рано, първото нещо е да разпознаваме ситуацията. Какво се случи? Описва се ситуацията в конкретна ситуация. С няколко изречения, как се почувства в тази ситуация и колко силни бяха емоциите, ти описвате вашите емоции и ги оценявате. Какво е минало през ума ви в този момент? Опитвате се да си спомните какви мисли горе-долу са минали през ума ви. Втората част са различните начини, чрез които бихте могли да се справите. Това е по-скоро като инструмент за самопомощ, така че ще имате, как да кажа, ще имате не лоши резултати, предполагам, но това не заменя в никакъв случай терапията, ако при необходимост. Първото нещо, което съм дал, това е това да се видим през очите на другите. Представете си, че ваш много добър приятел, познати в същата ситуация, какъв съвет ще дадете. Като по този начин идеята на специално на това упражнение е човек малко да излезне от своя колос и да види нещата отстрани. Защото, както казах и по-рано, когато сме в собствения си филм, не виждаме простите решения. А това е един вариант, който би могъл да помогне. Втория начин са няколко въпроса. Като отначало започвате с това, какво е най-лошо, което може да се случи. Ако се случи това лошо нещо, какво мога да направя, кое е най-доброто, което може да се случи и кое е най-реалистичното, което може да се случи. Тъй като при тревожността е очакването нещо лошо да се случи, нарочно се минава през тези въпроси, за да може да се разгледа ситуацията от повече ъгли, защото човек пак се съсредоточава само в лошото, в конкретното. И другия вариант е просто да оцените тази мисъл, която сте открили. Какво ви кара да мислите като факти, чисто фактически? Какво ви кара да мислите, че тази мисъл е вярна и фактически какво ви кара да мислите, че тази мисъл не е вярна? И вече да се опитате да намерите има ли някаква альтернатива на тази мисъл, някакво
по-позитивно и реалистично виждане на тази мисъл. И стълбата на промяната и последното нещо. а, Хубаво е да направите списък с ситуациите, които ви карат да се чувствате тревожни и да ги подредите да ги оцените по силата на тревожност от 0 до 10, примерно. Нареждате ги като стълбичка, долу е най-лесната за справяне ситуация и започвате да се сблъсквате с тези ситуации, докато не откриете, че се справите и вече не се чувствате толкова тревожни. Минавате най-простата ситуация и отивате на следващата. И така, докато не стигнете на върха. Това всъщност ще ви бъде изпратено като въпросник, като начин, чрез който може да работите със себе си. Да, ще го изпратя. Ще го изпратя на имейл задължително. Така. И ще продължа. Къде бяхме стигнали? Да. Най-общо това са начините за справяне. И тъй като съм се обучавал в когнитивно-поведенческата терапия, бих казал, че всяко едно от нещата, които ви казах до сега, е през погледа на когнитивно-поведенческата терапия. А, За мен плюсовете са това, че относително бързо, за няколко месеца се постигат доста добри резултати. Работи се предимно с мислите и поведението и се работи с проблем, който е тук и сега. И се работи с наистина много конкретен проблем, което за някои хора е плюс, за други е минус. Самия аз се научих с времето да вкарвам и от другите терапевтични школи полезни инструменти и да обогатя репертуара си на работа. За мен един от големите плюсове на когнитивно-поведенческата терапия е, че извън консултацията, терапията продължава, тъй като давам домашна работа и е договорено с човека, който идва при мен, а, каква да е домашната. И домашната е свързана с негов проблем, с някаква задача, която е необходимо да прави. Ако е тревожност, нещо, което го кара да се чувства тревожен, ако е депресиран, да речем нещо, което е необходимо да прави, което да му помогне да се почувства по-добре. Самата когнитивно-поведенческа терапия е много ефективна при тревожност, при зависимости и при депресия. И, както казах, за мен лично е един от ефективните терапевтични методи, още повече, че има и доста разклонения също. И може да се ползват от други школи, много лесно могат да се въведат в работата, нещо, което и аз правя. Добре, време за въпроси и отговори. Може да пускате микрофони и да задавате вашите въпроси, ако имате такива. Добре, тъй като гледам, да, провеждам онлайн консултации. Провеждам както на живо, така и онлайн. Както казах, имам опит с зависимости, с тревожност и с депресия също. Работил съм с хора с паник атаки също, което ми напомня, че всъщност самите паник атаки са предизвикани в днешно време, са свързани много с стреса, в който живеем. Добре, така
Добре, благодаря и на вас. Добре. Уф. Добре, как може да убедим някого, че има нужда от терапия? Това е много добър въпрос. А, това, което обикновено казвам на хората е, когато ми кажат, абе, мой приятел или пък мой роднина има нужда от терапия, е това да говорят с тях и да се опитват да ги изслушат. Когато този човек виждаш, че прави някакви неща, че не иска да потърси помощ, това е много трудно наистина да се убеди някой, който вярва, че не му трябва помощ. Но това, което съм забелязал, което би могло да помогне, е просто да го изслушате, да го питате, абе, кажи как се чувстваш с този проблем, какво те кара да го правиш, какво ти дава този проблем, защото, вижте, терапията, извинете, тревожността, зависимостите и депресията малко или много дават нещо на човек. Дават, ам, колкото и да е странно, някаква сигурност, някаква основа. Има нещо, което човек обикновено не го осъзнава, но печели от тях. И един начин да се свържете с тях е просто да ги питате а, какво ти дава тревожността, нали, кое те кара да се чувстваш тревожен, кое ти помага да се успокоиш. Просто да ги накарате да говорят за себе си. Това е много важно. И да ги подкрепяте. Това е другото важно нещо. Да ги карате да се чувстват подкрепени. Да, разбирам те. И вече с времето, просто като идея, мислиш ли, че би могло някаква помощ да ти помогне? Проблемът в България отново е, че психиатри, психолози, който ходи там, значи е луд. И това е някакси пречка за някои хора. Това разбиране също. Надявам съм отговорил на въпроса ви. Така, сами можем да си помогнем да преработваме тревожностите у нас. Самопомощта би могла да помогне. Може би не на 100%, но смятам, че би могла да помогне поне да се намали самото ниво на тревожност. Когато имате ясен план какво да правите, някак си по-лесно какво имам предвид. Когато имате стратегия, чувствам се тревожен, тревожна. Добре, сега знам, че тази техника ще ми помогнат и лесно. Но проблема е докато се стигне до там. Това, което би могло да помогне като книга за самопомощ, въпреки че е малко стара, но пък въпреки че някои от нещата в тази книга са малко архаични, смятам, че тя работи много добре. И отново на доктор Дейвид Бърз да се чувстваш добре. Принципно е ориентирана към депресия, но има и много добра част за тревожността и може да се ползва. Но в някои случаи е добре да има и терапевт или консултант, защото този човек може да види отстрани как стоят нещата и някак си да даде някаква обратна връзка. Защото, както казах и по-рано, човек се оплита в собствените вярвания и вижда света по конкретен начин. И затова би могъл да помогне психолог, но до една добра степен вярвам, че човек може да ползва и самопомощ. Надявам се, съм отговорил на въпроса ви. Добре. Други въпроси? Как като гледам? Може би не. Добре. Отново ще ви кажа, че ще получите този запис като в имейл. Това, което сте ми дали като имейл, ще получите
записа, ще получите и някои материалчета, този мой въпросник, списъка с 10 когнитивни изкривявания и ще получите и форма за обратна връзка, която е анонимна. Ще ви помоля да я попълните, тъй като това ще ми помогне да подобря и бъдещите си вебинари. Добре, ами благодаря на всички